Всички искаме Range Rover-и, ML-и, AMG-та, хиксове, петици, шестици, M-Power-и. Това го знаем. Днеска обаче епизода за кое? За това, дето всички го карат. Къде? Из цялата планета. Даже имаме информация, че може би и на Марс и на Юпитер ги карат. Днеска ще гледаме за всеобщия автомобил Дакела на народа. Дача Дъстър, първа генерация. И каква форма, какво нещо бе. Значи, като те гледам, едно време твой предшественик всъщност в Румъния беше Аро. Ако още си спомнят хората какво беше Арото, като те гледам тебе, тук даже са те направили с раздути калници. Днеска не знам да те плюяли, да те хвалали. Ушки ме румънска, защото дача, обаче пак дача я купиха французите, пак стана Рено, пак всъщност Рено и Нисан имат нещо общо и се оказва всъщност, че в Индия даже ти викат Нисан Терано. Ние тотално се объркаме днеска с тебе. Интересното е, че с тия раздувки и Ален Прост едно време те караше състезанията, ти направо си рейсингов автомобил бе. От 0 екстри за модела до топ модела. Дача Дъстър първо поколение се води HS. Прави се от 2009 до 2017 година, а в някои държави до 2020. Интересното е, че се произвежда само в ето тази петврата форма, но за някои страни имаме и пикап. Прави се абсолютно навсякъде. Румъния, разбира се, Бразилия, Колумбия, Русия, Индия, Индонезия. Но с тази антена отгоре, като я гледам, най-вероятно ходи без проблеми на Марс, Юпитер, Сатурн и такива подобни. Каква е иновацията? Нали винаги говорим за иновации? Иновацията е, че всъщност това е компактен SUV кросовър, който е най-евтиният на пазара, когато е нов. Е, това е любопитното. И всички го харесват, печели много награди. Фаровете, когато ви загледате отблизо, леко даже са красиви. Т.е. в ефтинията са вкарани неща, които са добри. Когато го загледаш на пръв поглед, отдалеч си кажеш, мале, това е дача, бе, Дъстър, най-обикновен. Обаче, когато го загледаш в детайли и когато почваш да го поръчваш с екстри или си го избере такъв, виждаш, че мяза на скъп, а то не е. И ето тук вече почват да се бият и да си противоръчат тия неща. 2013 година излиза фейслифта, който имаме промяна в бронята. Предната решетка определено го прави да изглежда много модерен. Та дори се бъркаш вече и с втора генерация. Фаровете от обикновени с кружка до ксенонови. Броните вече стават в цвета на купето, ако така си го поръчате. Халогени и оттам тунинги, решетки, ролбари, грилове отстрани. Дори отгоре рилингите на покрива се водат допълнителна екстра. Само да ви кажа, че музиката в колата, да си имаш кастофонче, е екстра. Електрическия си стъклата пак е екстра. Имаме предно предаване, имаме и 4x4 версии. Интересното е, че тук предното предаване не е много по-ефтино от 4x4-то. Оказва се, че са почти на една цена. Тук вече както си го оцелите, защото са продадени адски много бройки, има ги широка потреба и затова къвто ви се падне или къвто си изберете. Затова вие трябва да си прецените дали си купите нова или дали да купите втора употреба. Започваме от 16 цола, може да стигнем и до 20 да събере. Абсолютно елементарно, супер ефтино окачване, защото думичката ефтино няма смисъл да го употребяваме. Както ви казах, този автомобил е много ефтин. Един от най-ефтините на пазара. Да не кажем най, но един от най-ефтините, абе най-ефтиния. Нормално окачване, вози комфортно, добра е. Според джанта регулирате външния вид ли ще прецените или окачването. Ако ще карате повече градско и искате да ви е красива, що не е на по-голяма джанта. Но в крайна сметка, когато вземете Дъстър, искате да не ви пука. Акто не ви пука, слагате, ето ви, стоманена джанта, обикновена, леко разбира се, лови ръждичка, какво ти пука. Ето тук е много важен момент. С хадото. Защо? Не само да пръскаш гумата да ти чернее, а когато вземете работен автомобил, броните и праговете, забърсваш се едно парцалче, пази я да не гори и да си седи черничка и лъска.
зад дакела е със специално окачване. Имаме хидропневматично маслено окачване. Шега! Шегувам се! Това е кой не гледа клипа до края, така ще стане. Обикновено, нормално окачване амортисьорче. Многоточково и най-якото какво е при 4x4-то. С малкия контролер на Nissan, който се намира вътре на таблото, завърташ един път наляво, имаш само предно. Завърташ още един път, имаш водещо предно с автоматичен режим да пуска задното при необходимост. Сам си преценява за една милисекунда, две. И трети вариант, лок, заключено. Постоянно 4x4. Ей, ладко бе, ей, как го изместихте? Голема работа е това, румънец. Японския румънец. А? Отваряме предния капак и модерна работа, луксозна, японска, амортисьор. Няма пръчки тук да подпираш. А? Как да не го харесваме? Ефтино, братче, обаче служили амортисьор хората. И работи. Е, няма да пада. Имаме 1.5-16 клапа на 106 коня, 1.6-105-114-102 коня, имаме 2000 кубика, 16 клапа на 135 и 141 коня. А така и добре познатия ни 1.5 деци, 86, 107 и 110 конски сили и при фейслифта 1.2 турбо, 125 конски сили. И така, сега, какво да ви разкажа? Всъщност, ние ще обърнем внимание на три моторчета. Имаме 1.6 бензинов, 110 коня, България добре познатия ни, и имаме 1.5 деци, 110 коня. Това са двата мотора, добре познати в България, добре познати в Европа и се карат, другите не ни интересуват. При фейс имаме 1.2 турбо, само че той вече е с директно впръскване и не може газ. Всъщност този автомобил трябва да си изберете какво ще го правите. Дали ще ви е ежедневен или дали ще ви е за работа. При дизела, ето, няма как. При дизела мултиклинър за дюзите. Защо? 1.5 добре познатия ни Рено Дача. Много фин, много добре се кара, ето го. Но създават проблеми с дюзите. Заради нафтата, заради горилото и заради това, че се кара доста градско. Трябва да ги изкарвате, да им подавате гъщица, да изчистват DPF-и и трябва да се внимава с дюзите. Защото иначе трябва да сменяте дюзи. Затова мултиклинър сипвайте периодично, отделно хазодобавка за нафта. Не ви го казваме така, ами наистина е така. Нормално е, гледайте за омасляване. Ето скобата, както виждате. След определени километри започва да омасляват, да има течове. Трябва да се прегледат тези неща и да се внимава съединителът, защото дизела определено го ползват за тегляне, 4x4, но съединителчето малко му идва на нагорно, защото не е толкова силно, а при дизела е малко по-скъпичко. Затова вие трябва да направите избора, дали бензинова ежедневно или дизелче. Просто ги покарайте и вижте. Дакела си е голема работа. Значи влизаш вътре, да му ръгнеш една песница, да го пробваш. Гледаш едни седалчици първо, ама те грознички! Седаш обаче от дом. Значи интересното е, че сядаш в супер скъпи коли и то подглавник някъде е така. Нещо там, то работело, пък като те ударили. Тук нищо не работи, обаче сядаш и седалката е удобна. Имаме всякакви варианти, имаме с кожен салон, и то такъв скъп, един кафяв, то направо нещо извънземно, бе. Обаче от базовия модел, като почнем, без нито една екстра, даже няма ти къстофони. Дръжка във вратата, имаш вулан, педали и скоростта му, скътова фарот и караш. И оттам като го почнеш, нагоре, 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 нагоре и се почва яко екстри. Значи, бутут, музика. Винаги се бъркам с музиката, защото това обикновено инстинктивно го въртиш да усилиш, то сменя радиото. Плюс и минус. Джойстик от Рено. Леко остатък. Плюс, минус. Имаме автопилоти при някой. При по-новата, при фейслифта, вече е сменено таблото. Имаме дисплей с камера за обратно виждане. Имаме по-нов вулан с 4 лъча. Тук тия, гледай как се отваря. Горе-долу да ви кажа, не се различава с нищо от Алфа Ромеото и от Ферарито. Е, това е във Ферарито го има. Нали? Не е същото, но дизайн е същия. Климатич. Лей, елементарно. Топло, студено. 1, 2, 3, 4, къде да ти дух? Не го мислиш. Жапка, дълбока. Леко става.
оставаш тук да си оставиш някакви неща. Ефтин таван. Имаме вариант с шибида. Имаме с 4L стъкла вариант. Обаче нямаме дистроник, те затова му викат, не, ще ти дадеме 3 звезди, не може много звезди, защото дистроник няма. Голема работа е. Така е. И та от абсолютно базова та до много напомпана. Хубавото е, че имаме даже автоматик, после като караме ще ви разкажем и за това. Двойни къп холдъри, истинска ръчна, пак къп холдър, но най-якото. Ето го, вълшебния бутон. Всяко 4x4, това ще ги познавате, трябва да има бутон. Само внимателно не са ви сложили бутони, но няма диференциал зад. Затова гледаш бутона и гледаш диференциал, като отиеш да я купуваш, че има такива лисици. Има ли бутонче, сложили го, а после обаче оп, няма диференциал. Чакай, стой! VVD Auto Lock. Еми това е толкова да ви разкажа екстрите. Най-важното, имаме ESP. А така, ESP Traction Control. Как си е редно? Чак еко режим. Да не набусва толкова. Е, лошчето. Ефтино, надежно, обаче ни кефи. А луксозните версии на помпани. Отваряш вратата и си мяза на ефтино. Обаче лесно работи, лесен достъп, има място. Седалката е цяла, като екстра се дели 60 на 40, пак като екстра. Обаче гледай, удобно. Гледаш седалката и си викаш, не, това са кълъвки, ама не са. Ама гледай осветлението. Финно, трак, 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 работи. Тръжка, какво му е за теки есето да си караш, а? Не, обаче удобно, бе. Към сека ли си седеш? Не, тук по средата, ако не. Обаче е подглавника работи. Сега си бжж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 ж
Елементарно, просто, но работи. Задницата спортна. Що? Ми заради раздувките на калниците, като своите едни големи джанти с фланци и си става направо бигачка. Но всъщност висока, тегличе извадено отвънка, задна чистачка, елементарно отваряне на багажника, отваря се нагоре. 475 литра имаме багажник. Вижте каква кора, дето се сгъва двойна. И като паднат седалките, 1600 литра. Ай, ме, какво става долу? Задължително гумен кълъв да си товариш. Пълноразмерна резервна гума, защото ако слагаш газова уредба, ще е чудесно. Има някакви джобчета, всичко е ефтино и надежно. Багажника е достатъчно голям да влезна и да се затвора без проблеми, ако липсва кората. Джоб отляво, отдясно, крик. Ете, не са ви взели крика. Ако има теглич, на средата са го служили хората, да си фанеш и да си блъснеш. Ако има теглич, задължително проверяйте съединителя. Не, че няма го проверявате принципно, има ли теглич, концентрирайте се върху съединителя, защото има 240 Нм дизела и много хора го ползват за тегляне. Тон и половина може да тегли. Дай, при фейслифта имаме разлика в бройната и в стоповете, още по-модерни. Почваме с ключове. То нема тук ки и лес и такива работи. Значи, Рено ключ, от ключ за ключ. Просто даваш го на човека, си върши работа. Той даже ето и ключодържателя. Ренталка е колата. Дават се много рентакар, бе. Що? Щото е просто. Даваш на човека ключ и той се оправя. Не мога да го объркаш. Са, има дами, дето мога да объркат всичко. Айде да видим сега как пали. Гледай какво става. Даваш контакт. Крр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 р Ръчна, първа, няма какво да обърка жената. То това е. Тръгваш и караш. Ей, с лекота тръгваш, от съединителя е здрав. При дизелите да се проверяват. Добре ли са им съединителите, защото до тон и половина теглат. Повтарам се. Върви със страшна лекота и стъпва чудесно на 16-ки. Виждаш я цялата и за всички мадами е супер, защото гледай, виждаш назад, виждаш напред, предницата ти е тук. Скоростите абсолютно масло. Тук са ползвали от Рено нещата. Имаме 5 скоростни кутии. 5 степена механична, 6 степена механична. Имаме и 4 степена автомат, 6 степена автомат с двоен съединител и прословутия CVT кутия. Кой да изберем? Автомат трябва да внимаваме, защото при новата версия има вариант, в който
при автоматика нямаме 4x4. Обаче при тази версия имаме 4x4 автомат. Разбира се, че с двойния сенител се кара много по-хубаво, обаче тук от ефтиното изведнъж отиваме в скъпо. Значи представете си, купите дача за 20 000 или 15 000 втора употреба, да и тресне скоростната кутия, да дадете 2-3 000 за ремонт, е тогава да видиш какво става, колко е ефтино. Вие ще напишете на всички брички отдолу цените, да информирате хората и народа кой колко струва. Кара се с голяма лекота, стабилна е, не се климбуца както очакваме от джип. Всъщност тук поведението е като на лек автомобил, а в същото време имаме висока проходимост. Имаме даже лампичка, ето като минеме 2300 оборота и ни подсказва да бутнем една нагоре или една надолу. Ако няма да ви пука и ако ще ви е за работа, механична скорост на кутия. Дизел или бензин да избереме. Дизела, ако ще караме и извън градско и искаме да има малко повече сила, почти върват на кантар, само че дизел има 240 ньютон метра и го усещаме много повече и много по-стабилен като сила. Така го усещаме, защото турбото надува от ниско, те бута в гръб, ще викаш, по-леко се кара, но е доста икономично. 5 на 100, 4,5 на 100 извън градско, 6-7 градско, бензинчето харчи малко повече, ама може пък на гъщица. И там не го мислиш въобще. Караш, обслужваш, масла, филтри, ангренаж, комплект 80 000 и газ. Разбира се, редно да се обслужва автомата, 60-70 000, CVT-то на 50 000 е хубаво да му сменя масълцето, ако вземете CVT, но те са по-новите. Първите версии, които са още в началото на модела, ще ги гледате за ръждички, после вече ги оправят. За цените, тук е сега интересно. Имаме над 100 автомобила поне в България да се продаде. Започваме от 9000 лева, базови, ощърбени. Най-интересното е, че може и да не е на много километри. Защо? Защото са купувани и като нови от България. Минаваме през 12 000 лева вече средно. Може да отиваме и към фейслифта. И вече до 20 бона вървиме. Като 20 бона има топ модели, които са стрували по 30 плюс като нови. Защото това е всъщност един от най-ефтините автомобили като нов. За пръв път можеш да си купиш нещо като джипка, така се изразявам, за 20 000 лева. Сега вече като му слуеш 4x4, като му слуеш тая екстра и она екстра, ти го купуваш много и не ти е за работа, това нещата отиват по-надебелшко. Ама, това е положението. Пак за 30 000 лева, 15 000 евро да си купиш чисто нов автомобил. И тук вече си задавам въпрос аз. 25 000 лева за чисто ново уникално. Обаче 20 000 лева за втора употреба дори. Не е ли много? Защото за 15 000 лева може да си купиш Чероки, може да си купиш Хонда, може да си купиш Митсубиши. За 20 бона може да си купиш сериозна Хонда. Обаче елементарността и ефтиното обслужване... Няма не ми клаксон, бе. Защото отстрани, бе, със средния пръст. Виши, тук си цъкаш, лесно се маневрира, скоростите са много мазни, съединителът е много приятен, много слуша автомобилчето. Ей. Сега, много е важно, като видиме кал, вече да пуснем автоматичния режим, за да може, ако има нужда, гледай какво става. Кеф! 4x4, съди стабилно, вози приятно. Кеф! Я гледай. СП-то даже ти връща. Какво ще връщаш, бе? Втори зъб. Интересното е, че като да изключиш СП-то и дадеш газ, минеш 50 км, се включва автоматично. Доста добре по черното и по кълта. Глухо ги поема, като гумена топка е. Той е на 16-ки сега, ако е своите, на 18-ките няма да е толкова. Обаче гледай с едни зимни гуми на кълта и на тревата, как се случват нещата. На кълта и на тревата, как се случват нещата. Заключението за Dacia Duster първа генерация е много просто. Като колата. Проста, елементарна и чудесна за парите си.
Ако ще работите с нея, може да си я изберете преди фейслифта. Ако искате да ви е по-модерна за ежедневието, може да си вземете след фейслифта. Дизел или бензин ще подберете според това за какво ще ви трябва. Истината е, че румънският японец добре се е погрижил да направи един компактен SUV, който да съчетае много неща в едно. Влизайте във всичкибрички.com, за да може преди да си закупите автомобил, да ви стане ясно какво се случва с това, което желаете или да сравните с това, което ви се иска. А пък те, които имат преживявания с този дакел, да напишат какво ги кефи, какво не ги кефи, какви проблеми са имали. Аре, чао, аз отивам да си се воза с дакела, защото както видяхте, много ме кефи, така и с черното, леко да го подхлъзнеш. То не е случайно, нашия 8-кратен шампион се вози с дачи. Явно много добри, бе. А, чао. Мите, мите, ще дойдете до гона. Хайде. Извинявай, аз знам, че така си най-желания дакел на цялата планета, но искам да те питам нещо. Ако ти сменим емблемата с някаква друга марка, дали повече те харесват? 100%. Тъй като ви гледам сега колко те харесват, малко ти дигнем цената да ти служим примерно Opel-че. Или, не, не, ВАК група да ти сме. Представя си Ауди, а? Мале, не, че ги разцепиш. Обаче от друга страна не можеш, защото тя цената ще се дигне. Те в началото, като излезнаха дачите, бяха много ефтини, като части, ама се отвориха, че много ги купуват и почнаха да си дигат цените. И то не е с малко, 2-30% частите ги дигнаха. Въпреки това пак са най-ефтини. От друга страна, що на всички разказвам, че си румъно-японска? Нали си дача румънска, Нисан японска, ама има и Рено и френска. Всъщност си някакъв мелес между румъно-френски японец. Но ще ми интересно да видя някоя девойка между румънска баба, те румънките са много хуи, французойките са хуи и японка, така леко дръпната, голема работа ще стане. Като гледам как сте направили, да. Айде една задачка да ви поставя. Моля ви се отдолу в коментарите, качете не във всички брички, а в YouTube и във Facebook, качете, моля ви се, някоя снимка на мадама, която да е румъно-френско-японка. Да видим, хуи ли са тия?